Отиваме далече на северозапад, почти до там, откъдето започва България. В близост до видинското село Градец, старите пътеводители разказват за средновековен манастир, издълбан в скалата над Рабровското дере. Гъстата зелена пелена, покрила възвишенията край западната ни граница, прави намирането на каквото и да било тук трудна задача. Пътеката към светата обител обаче е маркирана от кокетен и спретнат параклис, чиято бяла снага белее отдалече. Тук е историческата Хайдук чешма. През 1850 година местните хора записват в историята един от най-кървавите моменти от белоградчишкото въстание срещу турския поробител. Над 1000 българи губят живота си в неравен бой с башибозука. За броени минути стълбите ни извеждат там, където през 14 век монасите каменоделци са доиздълбали в мекия варовик просторен молитвен и жилищен комплекс. Манастирът се оказа съвсем не толкова малък, дори бих го сравнил с някой от най-големите, които съм посещавал. Тук на тази естествена скална тераса са подредени отделните помещения, или поне това, което е останало от тях. Терасата е на около 25-30 метра над долината. Докато се разхождаме по нейното протежение, няма как да пропуснем десетките гробове на монаси и миряни. Сред няколкото помещения се откроява запазената част от голяма трикорабна църква. Вярва се, че този храм е бил посветен на Възкресение Христово и точно за това в дните около Великден тук се събират доста вярващи и мястото оживява. Ако се разходите в района, ще чуете легендата за таинствено подземие, служило за укритие на монасите. Никой все още не е намерил скритото вътре златно имане, но всеки дошъл тук е останал очарован от магнетичната природа на северозапада. Проучвайки тази част на България, истинският приключенец ще прочете за живописния водопад Петров Церак, скрит от масовия турист в дълбоко и непристъпно дере край село Тополовец, община Кула. Ориентир от селото е едноименната река. След последните къщи хващаме широк коларски път в западна посока. Стигаме до дървен мост, след който обаче пътеката рязко потъва в буйната растителност, в подножието на възвишението Пецино кале. От тук до водопада ни дели точно 1 километър. Търсенето без маркировка обаче може да отнеме повече от час сред бодливите храсти. А пролетното лице на Петров Церак е впечатляващо. Водата попада в дълбока бездна, издълбана в ерозиралата скала, оформяйки страховит 10-метров скок. Надвирчето пък е изпъкнал дебел слой от наноси. Особено място, трудно достъпно и опасно за случайни непланирани разходки, но пък погледнете тази девствена красота. Колкото и лесен да изглежда, преходът в търсене на Петров Церак е сериозно предизвикателство. Необходими са добри познания по ориентиране в непознат терен по географски координати, подходящо облекло за гъста растителност и дебели обувки за почти отвесното спускане към водопада.